Вие сте в канала на Мартин Карбовски. Много кратка реклама и слушайте по-късно след нея моя отчет. Слънце грее, сняква ли, времето е супер променливо и ви дебнат настинки. Аз прекарах някакъв много тежен грип с кашица. Задавяща. Днес отново ви показвам Вирамко. Изцяло хранителна добавка на Рамкофарм, която предпазва от вируси и настинки. Вирамко действа тонизиращо и стимулира имунната система във всяка аптека Вирамко на Рамко Фарм. Днес в нашия канал ще разкажа на моите продуценти от Patreon и няколкото такива и в YouTube как минаха той, може би, едномесечен период, в който снимахме Малко повече политици. Видях, че видят байгън, някои наши материали. Политиците, вие показвате едно мнение, че не ви се гледат много. Сигурно е така. Това не означава, на че не трябва да ни помагате и да, се, и да не сте абонирани. Поради простата причина, че това беше временно до някъде явление и освен това, нашия труд си е пак труд. Искам да ви се отчета кой и защо беше тука. Както и кой и защо не беше тук. Хората, които смятат, че няма да им бъдат задавани явно такива страшни въпроси, се оказаха най-вече от тук, кой е идвал Стефан Янев, Левицата, Костадинов и... и кой тези от коалиция заедно. Това са хора, които работят на няколко фронта медийни и явно им беше приятно да се появят преди изборите при Кърбовски. Съответно, имаше хора, и за тях искам да ви говоря, които не пожелаха да дойдат да говорят, независимо, че беше избори, и предпочетоха уюта на телевизионните студия, където е платено и където никой нищо не ги пита. Така си мисля аз, вие преценете дали това, което показаха телевизиите, беше гледаемо. А и най-тежното, което видяха, че добри журналисти се заядят с а, хора, които малко от малко се опитват да разчупят това статукво, което се е получило в момента. Американски проект като ПП и Герб. За това статукво говоря. За това започвам от Герб. През любо син е предадена покана на Бойко Борисов говоря ви като на продуценти, на които се отчитам, Борисов е казал, ще видим. По-късно, по, по един по друг повод, аз имах контакт с Борисова по телефона, чул го. Казах му, че искам да го поканя. Между другото, беше много хубав разговор, защото аз му казах, абе, тия дни, последните години не съм гласувал много за герб. Обаче сега е хубаво да дойдеш пък при мен така и да се покажем, нали? да говорим свободно, без ограничения, без предварителни оговорки. Знаеш, какво ми каза, знаете ли какво ми каза Борисов? Абе, не си гласувал, вика скоро за герб, ама па ще гласуваш. <laughs> той човек има чувство за хумор и неговото така приятно за много хора дебелашко отношение към живота започва да ми става симпатично и на мене, поради простата причина, че аз вика, не съм гласувал, той вика, па ще гласуваш, не се притесняй. Има се явно завечен и това се, може би това също трябва да бъде част от темата, когато дойде той тука. Имаш се завечен, господин Борисов? Имаш се завечен? Значи след като имахме оговорка, се чуваме някакви там м понеделници и вторници, трябва да се чуваме. Аз след това една седмица го търсих упорито, спря да дига. Пак говорих с Дилов, той каза се обайме на Севда, не сме се обаждали на Севда, защото знаем, че явно предполагам, че Севда го възпира. Още един път отправям покана към Бойко Борисов след изборите да дойде в подкаста на Карбовски. Нищо страшно няма. Страшното е за водещите, на които Борисов обикновено се кара. Опитваме се тук, ще се опитаме тук, ако Борисов дойде, той да не се кара на водещия, а вие да му зададете въпроси. В момента, който имам и знам, че той ще дойде наистина, ще се вода по вашите въпроси, стига само да се осмели да дойде. Истината е, че много хора, като идват тук, се притесняват. Видях такова нещо в изчитано на токаните и силни жени, като Майя Манолова и Татьяна Дончева. Абе, такъв си ми е, такъв имиджа, зъл, нали? Но, мисля, че с тях бяхме достатъчно любезни, все пак предизборен. предизборна кампания трябваше да бъде. Те първа, ако имате въпроси към тях и теми, които искате да изчистим, можем да ги каним пак. Макар, че видях, че ви видоха в повече. Втората предизборна сила се казваше ПП. Тошко Орнов ми даде телефона на Кирил Петков и аз съм озванял няколко пъти. Сега смятам, че Тошко Орнов няма да ме излъже, да, да ми даде някакъв фалшив телефон. Не ми дигнаха от срещата страна. За да разберете, нали, че това е отчет като отчет, така правим и на планёрки, като говорим за някой, го набираме. Може пък да дигне по време на планьорката. Кирил Петков в 4 часа, в 5 го търсим преди изборите. Не дигат, предполагам, на непознати хора. Ето такова е. И не връщат, защото някои хора връщат. Няма смисъл колкото и да го държи, няма да дигне. Така прави, така прави Кирил Петков. Асен, не сме го търсили. По наш така редактор, познат журналист да го наречеме, предадохме на Христо Иванов ясна покана да гостува при мен. Много ми се искаше да видя Христо Иванов. Уважавам го доста повече от някои други хора там в техната коалиция. Христо Иванов твърди, че няма да се усмели да дойде скоро. Хубаво ще да бъде примерно един хазарта да видиме тук. Не сме, го, не, сме го канили. На Иво Мирчев сме правили услуги във Фейсбук преди време, особено с неговата платформа доста приятна ти броиш. И реално с Христо Иванов и Иво Мирчев, когато сваляхме Борисов, си бяхме полезни във Фейсбук и бяхме съмишленици. Сега този тип хора, които са, не знам Иво Мирчев, но за Христо Иванов съм абсолютно сигурен, този тип хора те не признават самишеници. По-късно, ако имаш някакво разделение с тях, те започват сериозно да те псуват, плю... плюят и ругаят. Идеята ми е, че ако двама човека говорят един същия език, биха могли да седнат на една маса. Категорично смятам, че няма нищо страшно, нито за Иво Мирчев, като не идва сега Христо Юнов, да дойде Иво Мирчев, все пак ще му напомня, че сме му правили някои услуги във Фейсбук безплатно. Така. Значи герпи, пепе, ги минахме. Итана, на мене ми е болка, защото исках да видите Слави Трифанов тук. Слави Трифанов избра да отиде при Тото. Не знам защо. Контакта ми с него беше Ела да ми гостуваш. Той каза, добре, ще помисля. След това аз няма да го моля. Не съм се обаждал повече от един път. Два пъти, сигурно. Говорих с Тошко, които бяха в чужбина. Тошко и Вайло бяха в чужбина. Те ми казаха, ще дойде. Е, сега ще дойде, ще се обадим, е това нова, после се разми тази работа. Специално, аз, понеже уважавам и обичам човека, за който съм работил, но не искам да го моля. Нема да му викам, аре, тук моля е ти се, ела, това, това нова. На хората, с които съм работил, аз на малко хора говоря на вие, съм показал уважение, но нема да... Сега, аре, тук моля ти се, това... Ми е сложно. Отново е поканен Слави Трифанов, особено след изборите, и твърди, че Слави Трифанов прави най-неподходящата за неговата партия кампания. Изключително неподходяща, дразнеща отново, и а, крепяща се само на него, той седна ли е в кресло, и на Тошко. Това не е кампания. И не е кампания да вземеш парчета от гостуването си при Тото и да ги пуснеш. Сега, казвам го, без докачение и не разбират много повече от мене. От кампании, доколкото аз разбирам от кампании, това не беше кампания. Просто ми прави впечатление, че обичаните от мен, куковци и каналето, така и така нататък, те непрекъсно правят някакви глупости. Що го правят? Защо непрекъсно допускате ни грешки? Защо ту бързат, ту се бават, ту са решили, че могат и сами. Сами не можете. Но аз да си предлагам услугите, не ми е много в стилистиката. Надявам се, точко ще дойде сигурност, с Ивайло Вълчев трябваше да дойде умен човек, велик поет. Но аз се надявах все пак на дългия. Господин Трифонов, официално отново ви каним след изборно да ни гостувате. Защото не беше коректно. Това ще помисла, па ще вида, па ще дойда. Още политиката направи така, че да не харесваме хора, които сме обичали. За мен не се отнася слави. Обаче за много хора видя какво стана. С кой още, за кой още да се отчитаме? А, БСП Корнелия Нинова бех, беше предадено на, на Даниел нейния пиар. Учителивата ми покана Корнелия Нинова да, да ни гостува. Никаква реакция. Предполагам, че е обидена и предполагам, че усмивката й не слиза от лицето именно защото е обидена и това е на много хора. Независимо какво сме говорили тук, имаме право да говорим и срещу нея, не знам дали сте забелязали. Съдбата на БСП, която в момента се лющи, люспи се, трябва да бъде обсъдена именно с Корнелия Нинова, в това съм убеден. Не смятам, че е нещо страшно и не смятам, че трябва да бъдат избягвани неудобните места, където разговорът е малко по-твърд. Видяхте, че говорихме с Цветан Цветанов по най-любезния начин. който можеше, това каза. Квото можех, аз пък го питах. Не смятам, че спестявам нещо. Ако имате по-твърди въпроси, задавайте ми ги. Нек си между другото напоследък, не знам къде, къде, да четем. Имам твърде много комуникационни канали, не знам къде е точно връзката. Може би в Patreon и в коментарите на видеята, но те са толкова много, че не знам дали има човек, който може да ги обеме. Коментарите на видеята в YouTube. Опитайте се там да пишете. Надявам се, че екипа ни е са човек по-малко. Не за друга, защото не мога да поддържам телевизионен екип, когато работи в YouTube и явно ще ставим още по-малко. Кой още? Смятам, че български възход бяха абсолютно безинтересни. Не знам какво ще ще да ни донесе. Български възход да бъде тук преди, изборно. Може би трябваше да донесе някакво лев, но и такава разговори не са водени, така че... Сидоров искаше да говори. Но аз смятам, че го пуснахме достатъчно него в това, в нашия канал преди изборите. По време на изборите смятам, че щехме да прекарим с Сидоров. С него нещата по-лично ни се развиха като разговор. Е, Малинов беше тук, но преди изборите искам да отбележа. Е, надявам се, че ви е станало ясно в тая най-левата, там най-ерусфилската част какво се случва. Пропуснах ли някого от партиите? С ДПС имах разговор с пиар на ДПС и с Велислава. Нали така? Обаче там ме отложих. В основата си те не отказват. Или не дигат, или кат, аре друг път, аре по-късно, аре така. ДПС нямаме много връзки и контакти с тях. Общо взето това е истината. Един път съм виждал кара да я така, да мога да говоря с него. Може би беше грешка, че не им се обадихме. От друга страна, по време на изборите е да търси политици и те повтарят едно също това, което а, говорят на митинги, мисля, че е в повече, мисля, че и по Касадинов си пролича. Той дойде тук и два пъти говори доста еднакви работи. Но пък той е изчително активен и иска да идва и аз гледам да не го отбивам. Така създава политически продукт. Надявам се, покрай него и покрай сега тия, които идваха от левицата и другите, които са идвали, розофили и там... Български възход, да се разбере, че тук е място, в което може, на което може да, да говори всеки. Това ми е цел.